Берете едно. Берете две. Берете свят. Берете мармалад. Чай се. Дай се, спокойно. Да, да започнем с най-важните неща от седмицата. Уважаеми господа народни депутати. Не бе, чакай бе, какви народни депутати бе? Това са нашите сладурчета папърчета от телевизията бе. Не са народни депутати. Дали така вече се говорило? Как? Не бе, чакай сега бе, ти си се объркал. Аз ти говоря за това имитатора на Дюкян. Не имитатора на Дюкян, бе, за атентатора на Дюкян, бе, да, ама той така... Аз към ти кажа, че той като застана малко... Не, чакай, стига, престани глупости. Този човек, така му били първите думи... Искал да пръдне, да гръмне. Чакай, престани глупости да говориш. Той е казал, здравейте, народни представители, место съди. Разбираш, така се е обърнал в съда, объркал се. Но сега ще видиш последствия. Хайде не говорим, защото важни са последствията вече. Край. Не последствията, важно е следствието. Да. Следствието да се разбере. Какво ще разбере? Значи, пълните ли какъв е бил? Кое е било там до засекло? Какви били лука? Кой има ли някой така? Да. Сам ли е работил там? Това всичко следствието ще го кажа. Но не бе, това не бе. Последствието бе. То цялата работа ще има последствия. Между другото, ДПС-то винаги, като направят нещо, има последствия. Е, са, ма чакай сега. Не, то големи последствия ще се опитат. Според мен, следствието нищо няма да разбере, но последствията... Абе, следствието сега. Чакай, последствието. Добре, не, последствията да видим ние утре това от... Кои реферите да искат да наклецат? Кои рефери да ни клецат, бе? Не разбрали? Не... Утре някакви рефери искат да наклецат, обаче... Не рефери да ни клецат, утре има референдум за АЕЦа. Референдум за АЕЦа. Едните ще гласуват за, другите ще гласуват против. Да, обаче има едни, които колят и баят. Как колят и баят? Има и така. Това са третите, които колят и баят, пък четвъртите въобще не ги пука. Третите не са колят и баят, а се колебаят. Колебаят се за и да или не. Да пуснат. Така ли? Ми да. Какво да пуснат? Ами да пуснат бюлетина с да или с не. Те се колебаят, но те са третите. А по четвърти има едни въобще. Това че причета, аз разбрах. Ти не си разбрал, но аз разбрах. Че имало цялата работа била хоби. На кого бе? На руснаците им било хоби да строят. На американците им било хоби да строят. Ма не хоби бе. На французите им е хоби. Значи построяват и после ти им плащаш. Ама не бе, и чакай. И те лапат кентите. Ма чакай бе, не хоби, не хоби, а лоби. Има ли лоби, за да направят и да построят централите и дето викаш после да си прибират с годините напред паричките. Ха! Обаче ви разбрахте ли какво са напърча? Ти разбрахте? Какво? Батя Бойко отишъл в едно фото! Да? И направил електронно пиш! Не си разбрали. Имал се цветно. Не бе, чакай бе. Електронен фиш не в фото, а в тото. Новото тото стартира с електронен фиш. Може да си пускаш фиша електронно броени минути преди да се изтегли тотото. А може ли след като се изтегли да си пуснат? Да бе, да. След като се изтегли ти да не си... Айде сега, не може, не може. Всичко предварително, ясно, чисто, електронно, европейско, модерно. Пускайте си фиша, защото който не пуска фиша, не печели. А който пуска фиша... Да. Той бате Бойко остави фиша да се дари на спорта. А кой дарява на спорта в тази държава? Аз, Брачена и... Бате Бойко. Айде, Брачени, и утре да гласувате, защото не се знае дали ще, не ли ще. Айде, ще се разберем. Айде, отивай, ще гласувай.